горнобанци пристигат при нас. Творците на Народно читалище Пробуда, Горна баня, София. Известният български хореограф Десислав Михайлов ни води поне стотина танцьори от представителен фолклорен танцов ансамбъл Горна баня, вече на 70 години. Младото попълнение ще бъде тук, ще дойдат и малките от Горнобанче. Ще дойде и женската певческа група при Народно читалище Пробуда и всички те ще ни поканят на големия събор. На манастирските поляни горе над София, но преди това тук в студиото при нас. И вие заедно с нас.